Вземи си бански и отиваме на нашето море. Царевици парат да се варят! За ракето на Памела Андерсън! Сега е модерно без бански. Дай да се смилим на туристите. Отвратителен запад. На Силвето е по-хубав, нали? Събличи се! Къде е майка? Горето, щичо, младен се облича. А ако става дума за истинска любов? Искаш ли да ти покажа скалата на шведката? Мръсник. Как не те е срам? Такива неща се правят само ако си имаш млада любовница. Жената, господин, е слабо, беззащитно създание, от което няма спасение никога. Дяволите, искам секс поне един път в седмицата. Се разберем ли сте? Ти си пълен идиот. Ужас. Тя и моята не може да се сдържа нервите. Потом разберемся. Бягайте! Толкова е хубаво, че и на плаща ви се ходи. Не обичам плажа. Дай ми на мен дъбова гора. Виж, аз не съм такава. Айде! И вучевото под ножа. Аз бачкам по цял ден, а няма кой да ми намаже гърба. Как така няма кой? Благодаря. Добре, лесно си дал. Помощ! Всеки гледа да крадне, всеки гледа да влачи. През това време ми гепиха куфа. А как ще разберете, че в България? Живота на туриста е ад. Няма спасение.